по случай твой рожден ден ще те черпим с 3 игри бонус. Съгласен ли си? Да. Да, как няма да си съгласен? Айде да играем! Първата игра от нашия рожденик е бонус тикет. Късметлия ли си? Според мен да. Ето, сега ще стане работа. Първата игра си спечели 25 билета. Доволен ли си? Да. Май за първи път ще играем на тая игра, така че е доста интересно. Можеш. Давай! Оле, това направо заболя. Третата игра стискаме палци за повече билети този път. За сега се справяш много добре. Само, че става все по-бързо и по-напред. Еби 13 билета се спечели. Доволен ли си от нашия подарък? Много. Супер! Другия път пак да дойдеш да празнуваш. Да, ще дойда. В Мегафън, който е рожденик, играе и печели. Забавлявай се с Мегафън в Уест Мол, България Мол, Мол София и Ринг Мол. Една карта, 4 обекта.